Продължаваме да говорим за българската история, по-скоро за онази нейна част, свързана с спасяването на българските евреи през 1943 година. Един наистина забележителен факт, не само в нашата, но и изобщо в историята на Втората световна война. Следващият наш събеседник е госпожа Даниела Горчева, издател на списание Диалог. Тя живее в Холандия и също много се интересува и много пише по темата. Добър ден, госпожа Горчева. Добър ден на вас и на вашите слушатели. Да започнем от там, откъдето свършихме с господин Ардити. Фактът, че 50 хиляди почти български евреи са спасени от лагерите на смъртта, не може обаче да не ни накара да говорим и за онези 11 хиляди от Беломорска Тракия и Македония, присъединени към България земи, които са били изпратени в Треблинка. България трябва ли да се чувства виновна, отговорна за това, което е станало тогава? Значи, първо едно уточнение. Тези евреи, които са изпратени от Беломорието и от Вардарска Македония, те не са в земи, които са присъединени към България, в границите на България. Те са извън пределите на царство България и са под върховната власт. Там суверенитет е завоевателят, т.е. нацистска Германия, Третия райх. Тя завладява тези земи, тя ги окупира и според международните конвенции за водене на война, тя е суверен до приключване на войната. Тъй като Германия се старае да се освободи окупационни части, за да може да ги изпрати на фронта, и тъй като България отказва категорично и с това условие подписва Тещания пакт, че няма да участва в бойни действия извън пределите на България и само ако бъде нападната ще участва в такива бойни действия, Хитлер настоява тогава България да замести със свои части част от окупационните германски войски. Но те остават, българските власти там са под върховната власт на германското командване. Те наистина имат свободата там да защитават българското население и изобщо населението и се справят до някъде много успешно с това нещо, но така или иначе евреите, за съжаление, там не са поданици на България и България не може да направи нищо за тяхното спасение. Те нямат български паспорти, най-малкото. Да, те не са. Това е изискване на Германия. Значи, тук трябва да отворим една скоба да обясним защо е цялата тая истерия. Значи, Германия почва да губи войната, а през цялото това време, под грохото на дори до 1944 година, знаете, в Унгария, под грохото на наближаваща червена армия, германците продължават да депортират евреите към лагерите на смъртта. И тук също трябва да отворим една скоба, че тези лагери са само 7. Те са на полска територия и до края на войната не се знае за тях. Носят се слухове, но те са различни от другите лагери, които са лагери с унищожителен режим на действие, трудови лагери или наказателни лагери и така нататък. Тези лагери са лагери създадени с цел масово изтребление. В тях има газови камери, но Полша е окупирана и по време на войната там не може да проникне никой. Така че какво става там се разбира чак след войната. А кажете, госпожа Горчева, можеше ли въпреки това България по някакъв начин да предотврати депортацията на евреите, които са живели в Тракия и Македония? Нека да разсъждаваме логично какви възможности има България. Значи България можеше да каже на Германия: не, ние няма да изпълним вашето нареждане и да подготвим тези хора, тъй като България не ги депортира. Искането от Германия да подготвим тези хора, да ги съпроводим до гарата, за да ги изселите вие. Сега тук пак едно много важно нещо. Никой не знае, че става въпрос за масово изтребление. Германия твърди, че тези хора ще бъдат изселвани, защото те са заплаха за нейната сигурност и ще бъдат заселвани някъде на изток, където се създавали специални територии за евреи. Разбира се, всички знаят, че всяка депортация е свързана с риск за живота, за здравето, че тези хора вероятно ще бъдат използвани за да работят за Третия райх, който си един робски труд. Но по време на война, тогава, нали, депортациите първо, това е престъпно, нали, но и днес се извършват депортации, пък тогава те са масова практика и германците го правят, и англичаните го правят. Те депортират германците в Великобритания, които са британски граждани, и американците го правят, японците, всички го правят. България могла ли да откаже? Тя можеше да каже: не, ние не искаме. Какъв ще да е резултата? Не искаме да ви сътрудничим това нещо. Вие не искате да воювате на фронта, вие не сте лоялен съюзник, ами тогава ние ще ви окупираме, както случай с Хорти и Ясен. Окупираме, сваляме ви от власт, слагаме си марионетно послушно правителство, което безропото ще изпълнява всички заповеди. Така че България могла
само да лавира и да прави каквото е в нейните възможности. И това, което тя прави, е, че тя сваля от влаковете буквално всички евреи, които са български поданици, сваля част от евреи, които не са български поданици, и доказва, например, те ни трябват. Ние ги мобилизираме, защото около ни нападнат турците или ако стане тук война, на нас ни трябват лекари. Свалят лекари с техните семейства, свалят заболекари и така нататък от влаковете. Но това са възможности на България. Българските власти обаче, да, госпожа Горчева, търпят и една друга критика в онзи период, а именно, че още преди началото на войната между Хитлер и Сталин и още преди присъединяването на България към Тристранния пакт се приемат така наречените антиеврейски закони или закона за защита на нацията. Защо според вас се прави това? Да, това е така. България приема закона за защита на нацията малко преди присъединяването на България към Тристранния пакт. Защо го прави? Никога преди това България не е имало такива закони, нито след това не е имало такива закони. Т.е. това са дискриминационни закони, насочени срещу една група, едно малцинство. Защо го прави? Нека да погледнем какво става в този момент. В този момент на Дунава стои половин милионна германска армия и се очертава неизбежно нейното преминаване през България. България е изправена пред избора дали тази армия да мине като окупатор с всички последствия или да я пропусне, тъй като тя така и така ще мине. Дали ще мине след сражения, в които ще загинат много хора, българската армия ще бъде изпратена на фронта да се бие за интересите на Третия райх или ще мине като съюзник. Това е само избора. Няма избор да се запази неутралитета в този момент. И вече при неизбежно очертаващо се навлизане на германската армия, на войските на Вермахта, Борис, който винаги предвиждал нещата с няколко хода напред и който вижда, че навсякъде от 1939 година, когато започва войната, навсякъде, където стъпи хитлеристския ботуш, там неизменно се въвеждат нюрнбергските закони, които са расистски и са ужасяващи, ако се вземат от извора. Затова те избързват, българските управници избързват да приложат, без да бият барабана и без да казват, че го правят с тази цел, да приложат едно законодателство, което имитира нюрнбергското и до някъде го копира, но в същото време допуска безброй много изключения, за да могат българските власти да лавират и да не преследват така евреите, както се изисква от Третия райх. И всъщност точно това дава основание на Хана Арендт да каже, че българското антиеврейско законодателство е нелепо от нацистка гледна точка. Такава е позицията и на Габриел Енисим в неговата книга за Димитър Пешев. А да ви попитам един, може би така звучащ филологически въпрос, но не само, а то е как е правилно от историческа гледна точка да се говори за евреите в България? Дали те са спасени или те са оцелели? Те са спасени, безспорно. Те са спасени от депортация. Сега вече знаем постфактум, че тази депортация неминуемо щеше да завърши поне за много голяма част от тях със смърт. Така че те са спасени, защото те не са оцелели в условията на някаква... Те не са спасили сами. Тяхното спасяване зависи от отмяната за депортацията, която идва от държавния глава, в случая монарха, българския монарх цар Борис, която идва от действията на български политици, на български народни представители, от действията на Българската православна църква, от действията на българските интелектуалци, тогавашните български интелектуалци, тогавашните български свещеници, митрополити и тогавашните български политици, народни представители. И българските евреи са спасени от депортиране, от изселване извън страната. И те са, за да се устои на натиска на Германия, те са изселени от София в провинцията и са мобилизирани в така наречените трудови групи, за да се имитира пред Германия, че да, те ни трябва тук, те трябва да стоят пътища и така нататък, но това ги спасява от изселване извън страната и спасява живота им. Със сигурност благодаря ви много за този разговор. Даниела Горчева, списание Диалог Холандия.